ангелите, на хората в обора и на овчарите. Какво казаха ангелите? Днес ти се роди Божи син. Точно така. Я пак да повториме. Днес ти се роди Божи син. И сега ще изпееме песничката за малкото бебе, което се е родило в обора. Ти си ангел, да. И ангела носи благата вест. И как прави ангел? She